Пазители на Словото. Стихотворение на Таня Алексиева. Първите думички в моето детство са най-добри и красиви в света. Мама, обичам, мечти и вълшебство, повтарят ги всички български деца. Пораснах, в книгите намерих чудни светове, ставах по-богата и щастлива, достигах до високи върхове, събуждах се с песен на птица игрива. Но чувам край мен хора сърдити, казват си често думи лоши и зли, раняват с обиди, стрели отровни забити. От езика на омразата боли. С думи чужди и модерни си говорим, на латиница пишем социалните мрежи, с юмруци и груби приказки спорим, показваме си колко сме невежи. Затова ли нашите славни прадеди са пазили езика ни свещен? Народът ни преборил е безброй беди, но за нас го е оставил съхранен. Приятели мои, за поход да се съберем, да защитим добрите български слова, рицари на словото да призовем, с мисията за народността. Словото е нашето вълшебство, буквите и книгите са с нас от древността. Да повторим думите на нашето детство, събрали на народа добротата, мъдростта.